По време на ежегодна среща в град Плевен между специалисти от БАЕСЕФ и водещи производители на рапица бяха дискутирани предизвикателствата, които предстоят през новия сезон. И фермери, и агрономи бяха единодушни, че макар и рискова, рапицата си остава предпочитана и печеливша култура у нас. Акцента, който поставяме днес по отношение на рапицата в България, това е надграждане на вече постигнатото от нашите колеги, партньори и приятели, най-вече земеделските производители, а именно повишаване на интензивността на отглеждане на тази култура и повишаване най-вече на интензивността в растителна защита, където може би към момента се крие, така да се каже, ключето към по-големи успехи и надграждането на добивите. БАЕСЕФ предлага пълни решения за опазване на рапицата, независимо по коя технология се отглежда. Пръсканията трябва да започнат още през есента, тъй като тогава се формира 50% от бъдещия добив. При отглеждането на конвенционалната рапица от първостепенно значение е предпазването и от плевелите при нейното поникване. Това е една култура, която изключително силно се влияе и тормози от плевелната растителност в полетата. И използването на бутизан като почвен хербицид или в ранна вегетация, което го прави по-пластичен от конкурентите в сегмента, дава възможност рапичните растения да поникнат без конкуренцията на плевелите, да имат един чист старт, да могат максимално да се възползват от изключително лимитиращия фактор, който има в условията на България, именно почвената влага в периода на сеитба и поникване на семената. И от друга страна, те да могат да генерират своя пълен стартов потенциал. По отношение на житните плевели, едногодишните житни плевели, самосевките от пшеница и ечемик, това е Stratus Ultra, един доказал се във времето пазарен лидер в този сегмент, продукт, който абсолютно съответства на така, слогана, който има качество, цена. Там, където плевелната асоциация е по-голяма в площите, а именно присъстват доста по-голяма плътност от широколистни и житни плевели. Освен това присъстват и проблемните кръстоцветни плевели, като синапа, дивата ряпа, овчарска турбичка, един доста подценяван плевел. За района, в който се намираме, централна, северна и от тук на запад, северозападна България, войницата, още един кръстоцветен плевел, който все по-набира сила. То изключително удачно решение за производителите на рапица, това е да заложат на Clearfield технологията в рапица. От сезон 2011 на българския пазар вече има хибриди толерантни на хербицидът на БАЕСЕФ Клеранда. Това е едно наистина много рентабилно производство. Едно производство, при което лимитираме фактора почвена влага, тъй като третирането е по време на вегетация. И това, което ни интересува в случая, е фазата на плевелите. Фазата на рапицата е без проблем по отношение на селективността. Прозорецът на приложение е изключително голям, говорим от 2 до 8 лист на рапицата. А по отношение на фазата на плевелите, широколистните плевели до 6 лист, житните, едногодишните житни плевели, самосевките, пшеница и ечемик преди навлизането им в братене. Говорим 3, максимум 4 лист. С Клеранда, отново както при Clearfield технологията, Clearfield реално е чисто поле, нашите клиенти си гарантират едно така решаване на този доста сериозен проблем, плевелната асоциация в рапичните посеви, и си гарантират първата стъпка по отношение на бъдещия добив. Друг важен елемент от растителнозащитната технология при рапицата е използването на растежен регулатор. В това отношение предложението на БАЕСЕФ е фунгицидът Карамба. Целта ни е да дадем превес на развитието на кореновата система, и то не е само на централния корен, а на адвентивните корени, вследствие на което се натрупват повече хранителни вещества. С Карамба задържаме прекомерното развитие на надземната маса и много важно място тук намира задържането развитието на първичното стъбло. То трябва да остане в рамките между 2-2,5 см, тъй като това е мястото, което е най-уязвимо на повреди от зимни студове. И естествено, използвайки Карамба на последно място, ние се пребориме с болестите, които нападат рапицата. На есен това е фомата, основният проблем, който имаме. Така че Карамба е нещо, което, използването на Карамба е нещо, което е абсолютно задължително и е много показателно това, че нашите клиенти почти на 100% залагат на този продукт. Нещо, което им дава, така да се каже, сигурност в
по-нататъчното развитие и успеха, който те очакват да получат при жетвата на самата рапица. По време на семинара в град Плевен специалистите от БАЕСЕФ обърнаха внимание и на борбата с неприятелите в рапицата. Най-есен основните проблеми това са рапичната бълха и лесната оса. В зависимост вече нали, какво е предпочитанието на самите производители, те могат да ползват въстак, един продукт с изключително бързо инициално действие, или пък да заложат на дурзбан, така, това е тежката артилерия по отношение на инсектицидите, изключително мощен продукт с много дълго последействие. Новият сезон за рапицата предстои. От БАЕСЕФ препоръчаха на стопаните да направят навременна сеитба и след това да не пропускат необходимите растителнозащитни пръскания. Само така ще се гарантират здрави посеви, които успешно могат да преодолеят климатичните предизвикателства.